Здравейте, всички! Днес в този урок ще ви покажа как да промените шрифта в Skype. Първо, влизате си в Skype, след което тук инструменти, настройки, съобщения, оформление и облик. Тук промени. И тук вече си избирате какъв шрифт искате. Първо, шрифта искам да бъде... Какъв искам да бъде? Ясно какъв искам да бъде. Нека е... Ето такъв. Onyx Sans Awesome. Тук стил на шрифта. Обикновен, получер, наклонен, получер, наклонен. Нека бъде получер. Не. И получер и наклон. Не, нека само получер. Така, тук размера. Например, искам да бъде 20. Искам да е по-голям. Тук натискаме ОК. Тук запиши. И ето. Вече в Skype шрифтът ни е по-различен. Ето, дори като пишете. Шрифтът ви е променен. Така може да го променяте когато си поискате и какъвто си го поискате. И ще се чуем в следващия туториал. До скоро!